Здравейте, добре ли един ден в живота ми. Като днеска сме петък, часа е 6:15 и аз се будих. Нямах най-добрия сън, събуждахте през час. Спираше тока, което означаваше, че тази светлина, която е светната в момента, светеше и принтера ми се включи. Аз нямам нищо против светлината, защото не бих се събудила. Обаче принтера в 1:30 принтера да бучи. Това вече е проблем. Но нищо. Просто го махнах от кабела. Тъж контакта го махнах от... Кабела го махнах от контакта. Разбрахте ме. Но да, също правим с Даскал. И отиваме на Даскал. Така хора, че са 6:30. Като в принцип аз по това време ставам и се подготвям така бързо, обаче сега заради видеото станах малко по-рано, защото планирах да го снимам. Затова малко по-рано станах. Но... Here I am, fit check, худи от берешка, нови дънки, които и те са ми от берешка. На намалението ги взех за 13 лева. We love берешка и техното намаление. Сега ще бъде с неделно. Това е много добре. Много лайк. Ама вече за това се трябва да видя. Бача, какъв хубав смисъл. Така не може да се случи. Лице, ръце, ще го работи. Аз ще го работи. Мога да стане перфектно. Но как да се случи? Аз така съм много да държа. Не го искам. Да се види добра. И така, но при филм не видите. И се бъде да дискали. Ще скана от венцата така. Е без край. Една да не лач се и по много ганска се много. Но сега се така, добре. И това се прави на него. Сега само което чимко, не свалям и не се състояние. Но ама че само ще сега се виждате защото да се паче район София сте знаят какво става. Сега това с там така да не бъде. Има да кажа, но така, като ще малко леко че. И се го ще правиш. Това е да е не скоро. И да, това е като цяло какво правя. Да, също правя, ако си правя прически, обаче не съм в настроение, не знам каква прическа си правя. Не ми се прави хай понител или слимбак. Просто не ми се прави. Така че да. Така хора, тук ще се върнах от Даскал. Не от Даскал, от мола. Нека ви кажа, 3 часа съм била в Даскал, 2 часа съм била в мола. Какво друго човек да иска? Но, купих си доста работи, по доста работи, говоря за две неща. Но, купих си това клинче за физическото, много ми харесва как ми седи. Чайте, че смуча един бомбон е ужас в момента, критично е положението. Не за кефренията, малко така да ме не ми се оправят. Но, взех си това яке от бережка. Това е течне, а това беше 22 лева не на намаление, обаче това яке беше 20 лева на намаление. Така че просто трябваше да го взема. Лайк! Добре. Не знам как да го... Добре, както и да. Но, това си взех от мола. Сега вече обядвам. И ще тръгна да пиша олимпиади по италиански. Така хора, че са 5:30. Написах си олимпиадата по италиански, която трябваше да напиша от пробните, защото когато кача това видео, аз съм на олимпиада по италиански, ще е лудо положението. Но да, направих олимпиадата, там упражнителната. Спах 1 час. И ти си. Просто отнесох се и това е. Болеше ме главата. И бях като не, аз трябва да заспа. И спах. И събуждам се, нямам никакво главоболие. И бам, пак главоболието се върна. И още го имам това главоболие, не знам защо. Но някакво е много странно. Но сега ще пробвам този снакс.
който баща ми го купи от магазинчето до нас. Така, хора, часа е 1. Току-що се прибрахме от Алек. Правихме караоке с любовни песни, моля ви се, с нашите. Но сега ще ви покажа какво получих така for Valentine's Day. Първото нещо, което така имам от Алек, е този сертификат за олимпиада по италиански, за пробна олимпиада по италиански с моето име и неговия подпис, оценка, неговия подпис, точки. Направо страхотно бе. И както ми това ще го сложа в рамка и други ден това ще го гледам и ще ме мотивира просто за да отида на трети кръг. Аз трябва да отида на трети кръг. Това е. Просто трябва. И така. Също получих тези две тестърчета на тези страхотни парфюми. Уникални са, уникално миришат. И ще си ги цвъкам. Ще ги пажа за Италия. Ще си ги цвъкам там. Имам две валентинки от Маша и от Мини. Две мои много близки съученички. И така, аз се чувствам малко гадно, че ни направих аз на тях валентинки. Но, защото просто много ми е вярвам, че са ми написали и се чувствам гадно, че аз не съм им направила. Но да, сега ще се къпа и ще си лягам. Много благодаря ви, че бяхте в видео. Бяхте заедно с мене в това видео на Свети Валентин. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, you know what to put. And ще се видим скоро. Също предварително се извина, че миналата седмица нямаше видео. Но просто не знаех какво да кажем. Затова сега ето ви Valentine's Day vlog. And yeah, so ще се видим скоро. Така, скоро!